И така, колеги, ще ми се да покажа как всъщност съм качил проекта, който работихме в Git. Даже ми се искаше да поиграем малко повече и да си покажем и какво представлява Git. Solution Explorer ми е празен, Team Explorer ми също почти празен, както виждате. Имам тук две репозиторита. Сега в момента аз имах един проект, който бях създал и ще го кача в GitHub. Но преди това, нека ако искате малко да поекспериментираме с Git, тази Source Control Management система. Аз тук имам акаунт. Ето е моята муцунка, Wingman 007. Значи GitHub Wingman 007. Тук ще кача и нашия проект CSN ORM EDD. Е, тук в репозиторитета те вече ще станат 20, няма да са само 19. И така, аз ще поставя след това линк към това репозиторий в дискрипшените под всяко едно от видеята и освен това ще ги тагна. Това са именовани ревизии таговете. Сега ще видим за какво говорим. Първо, за да си изясним нещата с Git, нека създадем един проект, след което да го добавим към Git, да го изтрием, да си поиграем малко с Git първоначално. И така, New Project, аз ще избера Solution, защото искам да наподобява нашия проект. Ще го нарека CSN.DeleteMe. Защото моля всички богове, след като приключа, да не забравя да го изтрия. Аз ще го направя това нещо, след което в края на видеото ще заредя нашия проект, върху който до момента работих и ще го кача в Git по този начин, по който сега ще кача и този тестовият проект. И така, чакаме вече чат. Бре, голям зор му даде това нещо. И така, ще си създадем един blank solution, но преди това, айде ще направя стъпка назад. Нека си отговорим на въпроса, къде всъщност Visual Studio създава проектите. Ами при мене ги създава обикновено в C Users, Стоян, името на юзера, който е влязъл в Documents, Visual Studio 2015 Projects. Тук са всички мои проекти, аз там си ги дължа, разбира се, ако не си сменя дефолтно пътя. Има обаче още едно място, където записва проекти, ако сме създали първо репозитори. И това място е Users, името пак на юзера, само че в този път Sources, Repos, и ето тук имам някакво OP 2016 Movies. Значи, ако решите първо да създадете репозитори, защото можете и това да направите и така, това е дефолтният път, където ще създаде репозиторитата. И така, в момента имам две отворени репозиторита и мога да работя с тях, независимо, че те не са отворени, като проекти от лявата ми страна. Този тул в Visual Studio ми дава един графичен интерфейс към Git. След малко ще ви покажа и конзолата. Аз съм свикнал да работя в конзолата с Git. Имам инсталиран Git тук. Също, само за да ви покажа. Git конзолата, ето го, Git exe, Git command, Git graphic user interface. Git command сега няма да работи с това, аз така или иначе ще мога да отворя конзолата от този инструмент, който Visual Studio предлага. Аз не съм, както ви казах, не обичам много да работя с него, но сега ще го демонстрирам така или иначе. И така, две са папките, в които се създават проекти, в зависимост от това дали сме избрали да създадем първо репозитори, или първо създаваме проект. Значи, едната папка, когато първо създаваме проект, това е папката. Отново ще повторя. C User Stoyan Document Visual Studio Projects. Тук се създават проектите, ако тръгнем направо да правим проект. А ако създадем репозитори, то ето тук аз имам такива създадени, като доказателство посочвам тях. Сега ще ви покажа, че в C Users, само че другаде, значи в C Users Stoyan Source, доколкото си спомням, да, в Source
Repos, ето тук създава проектите, ако тръгнете първо с репозитори, да създавате репозитори. Аз обаче да предположим, че съм тръгнал да си създавам първоначално проект, както и ще направя. Сега ще си поиграем, ще създадем един проект, надявам се този път да не чакаме толкова дълго. И така, Windows Empty Solution, Blank Solution, Blank Solution, която ще кръстя CSN по подобие на нашия проект. Delete me git. Ще го кръстя, за да ми напомня, че това е git. Или даже git ще сложа в началото. Е така, git delete me. Импровизирам. И къде ще го поставя? Ето, в C User Studio документ Visual Studio 2015 Projects. Пак ще направя лирическо отстъпление. Сега, още преди да съм отворил всичко, каквото и да било, ще ви кажа, че тук репозиторите, като ги отворите, ето, например, Stream Block, кликна двукратно, то се отваря, а тук в конекции, като кликна, се отварят репозиторитета. В десен бутон имам Open, Open in File Explorer, Open Command Prompt. Значи мога да отворя Command Prompt, например, за този проект, ето го. И сега ще кажа Git Status. И той ще ми каже какви били промените и какво да правя. Ето тук ми казва git add и не знам си какво. Така, git status exit и излизам от конзолата. По същия начин тук мога да го отворя в Explorer и отбележете си, когато не е отворен този проект, аз мога да го изтрия. Този не мога да трия. Ето, той е отбелязан в bold. Малко е почернен, затова и не може да бъде изтрит. Ами как става това нещо да го изтрием? Ами трябва да изберем някой от другите. Ще ми кажете, добре, да ми ако няма други. Е, тук има проблем, ще го изтрия на ръка, ако трябва, нали? Трябва да е просто затворен. Ще отворя някой друг, ще го затворя и така ще намеря някакъв начин, ще го изтрия. Така. Значи сега отворен е Stream Block. Тогава, ако отидете на Home, виждате, че можете да преглеждате чейнджовете. Аз ги проверих преди малко с Git Status. Ето това всичко е било променено. Git Status показва същото нещо. Branch Master, като кликнем, ето тук виждаме какви бранчове имаме в това репозитори. Имаме Branch Master. Можем да направим rebase, action-и разни, open in file explorer, open command prompt, view history, merge, може да мърджваме отделни бранчове и всичко това, за което се сещаме, което можем да правим с репозиторитета. Ето ги бранчовете, отново кликнах на бранчовете, чейнджовете ги видяхме, синхронизация, от тук може да се синхронизира. Publish to remote repository, това репозитори въобще не е било публикувано никъде. Publish git repo, така ми се струва. И в сетингите, това са интересни неща, Global Settings, и тук съм си вкарал името, вкарал съм адреса, който искам да се използва, защото всеки път, когато пушнем, когато качваме на Origin Master, на далечното репозитори, ще бъде записано нашето име на тази ревизия. Difference Tool None Use Visual Studio, Merge Tool Visual Studio. Това е, ако има някакви конфликти, да мърджваме и да ги оправяме. Repository Settings. Значи на конкретното репозитори сетингите можем да оверрайднем глобалните username и email. Тук са git ignore и git attributes и от тук можем да добавим remotes. Виждате ли? Ето откъде съдя, че в случая откъде съдя, че тук няма в момента никакви remote и тук има разни ADA settings. Аз просто искам малко да се разходя из всичко това и да го разгледаме по-подробно. И така връщам се обратно на Home-та. Значи, ето тук виждате всички репозиторите, които сте си добавили. Аз мога и някакво друго репозитори да си добавя тук и вместо с Command Line Tool-а да използвам този инструмент и почти всичко, което по принцип на командната линия можете да правите в терминала, можете да го правите и тук графично. Значи може да създадете ново репозитори, да добавите от тук, добавяте репозитори, което вече съществува. Може да клонирате, ако знаете далечно репозитори някой, може да клонирате. Тук може да разгледате опции и разни други такива неща. И така, сега айде вече най-сетне, на трети път да създадем проекта. И ще си кажем, че това бил какъв... Ще направим някакъв проект подобен на този, който ние си създадохме CSN.git delete me.
Значи, защото аз ще го създам в Projects. Обърнете внимание, в Projects, а не в Source. Там, където ги слага обикновено Git. Create new Git repository. Мога директно от тук да създам и ново Git repository, но аз няма в момента да създавам new Git repository. Казвам OK, защото ние в първоначално, когато започнем някой проект, да кажем, не знаем дали той ще е успешен, дали ще го добавяме в репозиторито. Както стана с нашия проект, аз реших в последствие да го добавям към репозитори, към едно GitHub репозитори, което всички да имат достъп. И сега чакаме в момента да ни се създаде Blank Solution и той беше създаден всъщност. Я да включим на Solution Explorer. Ето го, Solution-а. CSN get delete me. Я пак да кликна тук. Така, ще изкопирам това, защото сега започвам да добавям отделни проекти. New Project ще бъде Library. Така, Windows по същия начин, по който ние го направихме. Ще го кръстя Models, както миналия път направихме. Просто това ще е едно тестово репозитори, ще си поиграем с него после. Аз ще добавя нашето репозитори. Не нашето репозитори, а нашия проект ще го добавя в GitHub. И така, вуаля, имаме си тук един клас, който аз умело ще прекръстя. Хайде де. Така, Rename. Ще го на Person. F2 трябва да е Rename. Така. Я да видим. Добре, бе. Rename няма шорткът. Еми, хубаво. Добре, Person. Няма да се занимаваме повече. Ще създадем още един проект, който ще бъде Data Access Layer. И така, Class Library, отново Data Access Layer. Data Access Layer ще има зависимост от нашият Model Layer. Оки-токи. И накрая ще добавим Services. Днес накрая ще добавим и Services. Хайде де! Така. Как реши, че сега трябва да отвори това? Не ми стана много ясно. Някъде съм кликнал, няма значение. Така, Data Access Layer, това ще е Data Mapper. Така, нека да го прекръстим на Data Mapper. Person Data Mapper. Така, прекращаваме го. Data Mapper, да кажем, тук пък ще си създаде един Person. Person равно на New. Person е стига де, който пише без да гледа. Така прави. Еми, какво да правя? Така, Ctrl точка и ми казва моделите да ги добавя ли? Да, добави ги моделите. Просто е така да имаме някакви зависимости, които са реални. Person точка запетая, само не ми казва, че не може да го компилира след малко да го билнеш. Хубаво. Така, добавяме сега и още един проект, който ще наречем Services. Така, Class Library, също нещо. Services. Ще го кръстя Person Services. Person Services. Той ще има зависимост. Референция ще има към нашия Data Access Layer. Дал. Може да има, разбира се, и към моделите, но за сега да го оставим така. Няма смисъл. Сега ще кажем Person Data Mapper. Person Data Mapper равно. Някой препоръчва да се пише var само, защото иначе било доста досадно и ставало ясно. Ние така или иначе сега ще повторим това име отново тук, като ще кажем така. Това в Clean Code го казват. Така, New Data Mapper, готово Data Mapper-а. Защото сервисите зависят от Data Mapper, евентуално биха зависели и от моделите. И накрая ще си създадем една конзолна апликация, която е нашия Presentation Layer. Ще играе ролята на Presentation Layer. Ще я кръстим Console. Да. CSN. Това е дал.
В клипборда ми имаше нещо друго, пък не ми се пише да не взема да объркам нещата. Така, конзол. Така, конзолата пък и от своя страна има референция само към сервисите. Би трябвало да познава само сервисите. Така, не е абсолютно задължително, разбира се. Конзол и сега конзолата, разбира се, тя трябва да бъде. Тя трябва да бъде дефолтният проект. Solution Console Single Project Okitoki. И сега тук просто трябва да инстанцираме един Person Service Yes Control. Да видим, ще се сетиш ли. Да, сети се, Services, добави се. Person Services равно на New Person Services и няма да правим нищо повече. Готови сме, всичките зависимости са ни готови, даже бихме могли с Ctrl F5 да опитаме да стартираме нашата апликация и това е нашата апликация. Разделена е на слоеве и всичко, както го пише по книгите. Сега това нещо ще го качим в Git, защото основната ни задача всъщност е работа с Git. Сега да си поиграем малко с Git. Така, така, така. A project with an output type of class library cannot be started directly in order to debug this project. The executable project, the solution which referred to the library project. Какво не съм ти добавил, какво не съм направил? Ами да, естествено. Това не е конзолна апликация, ми е друг library. Айде. Трием го, махаме го този проект. Я да се убедим сега тук, че го няма и в Delete Me, защото той го запазва обикновено. Да, ето, запазил го е. И аз сега и от тук ще го изтрия, за да го няма, да изчезне от безкрайните ловни полета. Така, сега ще го добавим отново и този път Belkin оцеля типа на проекта. Ми Console Application, бе. Така, така, Data Access Layer, бързаме. Add New Project, искам да покрием доста неща. Console Application, надявам се, че този път го нацелих. Console. Така, да, ето сега вече си имам конзолна апликация, от Debian беше просто клас. Така, добавяме референции. Class Library беше просто и нямаше как да стане. Така, хубаво е да има само dependency от services, защото по този начин намаляваме dependency-тата, зависимостите. И сега ще стане така. Person Services Control. Добави сервисите. Нямам ReSharper. Person Services равно на New Person Services и го затварям. Готово, сега вече пак ли бе? Person Services, ти сигурно запомни сега, че не може да се стартираш и се ще ми гръмиш. Така. Да, ми тук съм забравил, разбира се. В Solution-ите отново сега трябва да кажа, че искам Single проект и този проект да бъде Console. Айде в Property-тата. Ако се отворят скоро, ще е много хубаво. Е, най-сетне се отвориха. Console, казвам, Supply, Okitoki. Така, най-сетне, това нещо го направихме, както трябва, я да видим сега Ctrl F5, би трябвало да се изпълни сега. Да, изпълни се и така, зависимостите са като пирамида. CSN Console има зависимост от CSN Services, CSN Services зависи пък от Data Access Layer и на Low Level CD Models. Значи на High Level стои конзолата, това е нашият интерфейс с клиента. След това
на second high level, бих казал, стоят services, на middle level е data access layer и на low level е models, така. Ху, еми, изпълнява се Ctrl F5, ето, компилира се програмата, можем да я погледнем, разбира се, тук и в конзолата, да видим какво има по папките. Bini OBJ, сега ще видим, че Bini OBJ папките няма да бъдат качени на репозиторито. Защо ще го правя? Тук от Visual Studio-то ще използвам Git-а ми, просто защото се надявам отново, макар че надеждата крепи глупак, че Visual Studio знае как да си направи поне Git Ignore файловете. И така кликам с десен бутон върху Solution-а и имам тук Add Solution to Source Control. Хитро. А иначе мога да добавя целият Solution към Source Control. Аз искам да записвам тук. Я да видим има ли го това нещо и за отделните проекти. Кликнах и чакам, чакам вече час. Кликнах, хайде бе Visual Studio, вземи си ти бе. Така, open folder in File Explorer, тралала и така нататък. Manage Nuget, publish и такива ми ти работи. Целият solution ще добавяме към Add Solution to Source Control. Или пък ще правим ново репозитори тук на Team Explorer. Като кликнем и като се сети, евентуално, като се сети тук, можем да направим ново репозитори, да кажем къде да бъде това ново репозитори, но аз предпочитам да избера ето това тук, защото ми изглежда някакси по-obvious. Иначе стандартният начин в конзолата отиваш в папката и правиш git init и работата е готова. Така, Add Solution to Source Control. Така, Add Solution to Source Control и сега ще видите, че едни катинарчета ще се налепят навсякъде тук по проекта. Е, вола, ето ги катинарчетата. И сега вече, ако отидем и погледнем в Team Explorer, ще видим, че CSN Get Delete Me беше добавена. Къде се намира? Ами, пътя е в C User Stoyan Document Visual Studio 2015 Project CSN Get Delete Me. Оки-токи. Значи всичко е както трябва. Можем да добавяме, разбира се, репозитори съществуващо, да клонираме. Тия неща вече ги разгледахме. Я да я отворим. Ей така, Open или Open in File Explorer или Open Command Prompt. Айде, аз ще отворя Open Command Prompt и ще кажа Git статус паралел разглеждам и в конзолата. On Branch Master Noting to Commit Working Directory Clean. Окей, това ще си го свия надолу. Ако го отворите в File Explorer, ще забележите, че се появи се една папчица .git и едни файлчета git attributes и git ignore. В git ignore можете да видите какво да не се добавя към source control management системата. Аз ще го отворя сега тук с Notepad++ да погледнем набързо какво има в git ignore. Така, така, добре де, съгласен съм. Ами в git ignore вижте за какво става дума. Сумати файлчета да не се добавят. Ето, за това разчитах на Visual Studio, че то си знае какви джунджури слага тук извътре и всичко това, което е ненужно и може да бъде рекриейтнато на съответния юзър, ще бъде добавено. Еми, вола. Значи ще гледаме и папката, какво се случва и с нея. Git Delete Me, вече тук ако кликна, мога да изтрия другите, тъй като те не са open, в момента не са отворени. Ако отворя някое друго репозитори, то ще мога CSN Get Delete Me него да изтрия, но текущото не може да бъде изтрито. Я да поразгледаме и тук на Home, какво още имаме. Ами, Changes, сега ще ни покаже, че няма никакви Changes. Enter comment, Commit Message, това е за всяка от ревизиите. Не, трябва да добавяме евентуално някакъв коментар. Виждаме бранчовете. Бранчове. Така. Можем да синхронизираме. Сега ще ни каже, че ето вижте, Publish Git Repo казва, че няма публична директория, няма публично репо все още и ни предлага тук да ни помогне. Най-вероятно, there is no remote configuration. Така, кликаме тук, отиваме на сетингите и вижте, Global Settings си Global Settings за всичките репозиторита. А тук на Repository Settings можем да добавим тук ремонт. Аз така и ще направя. Сега ще добавя ремонт след малко. Ще работи паралелно както в конзолата, така и тук. Просто някакъв е такъв хибриден модел. И така, отивам си тук в репозиторите и какво трябва да направя? Ми трябва да си направя ново репозитори. Няма да импортирам репозит, а ще правя ново репозитори.
Така, ще го кръстим пак CSN git delete me, за да не забравя да го изтрия. Някакво description. Тест репо ще го нарека. Publish. Readme файл ще си добавя по-късно. И gitignore вече Visual Studio-то е наруило gitignore и други такива необходими неща. Create repository и сега ще ми изпише какво трябва да направя. И ми казва така, ако нямаш репозитори, това не е нашия случай, разбира се, ето командите, които трябва да напишеш в command line, за да се постигнат тези неща и на Linux, и на Mac, и на PC. Командите са едни и същи. Ако обаче вече си имаш някакво репозитори, ето какво трябва да направиш. Името на репозиторито ще е Origin, бранча по принцип by default е Master, а ето къде се намира сега remote репозиторито ти. И трябва да напишеш или в конзолата git remote at origin. Ето така, значи това е единия вариант. Това нещо тук мога да го поставя, нали? Аз няма да го правя така. Чукам един Enter и това нещо се добавя като remote репозитори. Аз мога и да пробвам remote minus verbose. Покажи ми какви са remote-а ми. Няма. Я да видим branch. Branch minus v. И ми казва какъв бранч имам само този и това е SHA фингърпринта на съответната ревизия. Добре, ами значи ще се казва Origin. Я да го направим сега през интерфейса на Visual Studio-то, което той ни предлага. Както казах, това е просто една угодия, нищо особено. At remote ще кажа ми Origin ще се казва, защото тия команди на практика точно това означават тук на Git. Добави ми едно далечно репозитори, което ще се казва Origin. Ето така. И понеже е чекнат чекбокса Push match, Matches Fetch, откъде ще тегля и къде ще пушвам за това, и той автоматично ми копира същото URL. Значи името Origin, казвам Save и вуаля, появи се Remote репозиторито. Мога да го редактирам, ако желая, разбира се, или мога да го изтрия. И я да проверим сега с Git Remote minus v, като мане верни, проверяваме и в конзолата, и в графичния юзер интерфейс. Ами, вуаля, вече се появи едно Remote репозитори. Така, готови сме, значи. И сега, ако се върнем назад и поразгледаме тук Sync. Ако кажем, я синхронизира и тук ще ни подскаже, че всъщност можем да направим сега Publish, ако искаме. Можем да качим нещата, които имаме в момента тук на remote репозиторито git status. Ще каже nothing. Nothing to commit, working directory, clean. Ми, ти никакви файлове не си променял, всичко вече е добавено, така че няма какво да качваме за сега, но от тук няма какво да комитваме, но ето от тук можем да направим publish. The current branch does not track a remote branch. Publish the branch. Еми, това нещо, publish, се осъществява ето така. Git push minus u origin master и аз хибридно това ще го изпълня пък от конзолата. Git push minus u origin master и ще видите как сега това нещо ще изчезне, тъй като вече няма необходимостта, значи няма необходимост да се изпълнява от Graphic User интерфейса. Всъщност това нещо е един wrapper, един thin wrapper, тънка обвивка на командите, които изпълнявате, може да изпълните от конзолата. Можете да забравите за графичният врапър и да си работите директно в конзолата, както правя аз, което ме кара да се чувствам много добре. Аз много обичам така да си работя. Сега може да ми иска юзернейм и парола, ако не съм ги вкарвал преди това. Git push origin master, чукнах един Enter и ето, вуаля, колеги, вижте как графичният юзер интерфейс веднага се промени, за да ми подскаже, че вече няма нужда да пушвам, ами то е пушното вече. И аз сега да видим, рефрешваме тук и вуаля, ще видим нашият проект. Ха! Вуаля, абсолютно всичко. CSN get delete me console, ако отидем на конзолата, ще видим обаче, че ги няма OBJ и bin, т.е. папките, които не ни са необходими. Не са ни необходими. Ние винаги можем да си ги създадем, като просто направим build. Затова не е необходимо те да съществуват в репозиторито. Всичко, което е необходимо за репозиторито, това са source файловете, от които всичко останало може да бъде create-нато. Заради това и source control management системата ги игнорва, git ги игнорира. И така,
Ето сега показахме как се прави това нещо с репозиторито. Сега ще ги изтрия, за да демонстрирам това нещо и после нашият проект ще му създам едно Git репозитори и ще го кача в Git. Еми, това репозитори вече не ми е нужно. А, има още едно нещо, което ми се искаше да покажа. Обърнете внимание, тук е Master, няма тагове. Значи, таговете са именовани ревизии. Я да си добавим сега един tag, git tag add или git add tag. Чакайте да погледна как беше точно командата. Ето го, тука. И ще спазваме така нареченият semantic, нарочно съм го отворил, semantic versioning, макар че това не е важно, разбира се, и по наредбите на партията Microsoft, нали, може и да не спазваме подобно нещо. Major, Minor, Patch. И аз ще кажа 0, 0, 1. Значи, нашият проект е във фаза още 0, 0, 1 преди раждане, или как да го нарека, още в зачатие. Така, но, докато съм в проекта, в папката на проекта, ще кажа следното нещо. Git tag minus patch readme md, макар че не беше вярно, то просто се изпълни. И сега git push tags. Това е следващата команда. Аз за всеки случай пак ще погледна minus minus tags. Тези не ги правя много често и заради това не съм си направил труда и да ги запомня. Но знам къде да ги намеря. Нали? Добрият девелопър не бил той, който знае всичко, от който знае къде да намери всичко, което му трябва. В Google, разбира се. Push git tags. И я да видим сега какво ще се случи на репозиторито на далечното в GitHub. Ще се появи този таг. По този начин ние ще си поставим и тагове и на нашия проект. Това са именовани ревизии, т.е. ние винаги можем да се връщаме после нататъка на същите ревизии. Я да отида, че имам много репозиторита. Така, рефрешваме и сега ще видите каква е разликата. Ами тук Master кликаме и в таговете виждаме версия 0.1.1 на нашия проект ORM EDD ще бъде 0.0.1. Сега това е Patch 1, Minor Release 1 и Major 0. Значи това е още в Stage Alpha. Когато станат ето тук вече 1 или нещо повече, тогава са в някакъв Stable State Branches Master. Може, разбира се, и други бранчове да качваме, аз ще поддържам само Master и тук readme файла, ето тук кликаме и създаваме един readme файл. Тест репо, ми съгласен съм, тест репо. Нека така да се казва, commit new file и казва commit directly to master и вуаля, ето вижте този markup md файл беше създаден, readme. И изглежда по този начин. А сега мога, разбира се, и да си го сваля тук в Visual Studio, ако ми се играе, ще направя един pull и сега ми свали в момента repository update to commit, не знам си кой. И сега ако отида вече в директорията на моя проект, ето го и readme.md файла. Аз тук мога да си създам, разбира се, и някакви други файлове, ако отида в Solution Explorer-а. Ето, например, тук в Models ще си добавя още един клас, който ще нарека Phone и отново ще направя Push, за да се качи на репозиторито. Ще кажа Phone, поиграхме си. Phone, Add, Phone 1, сега ще го прекръстя, разбира се. Така, тук е една един червен маркер ми подсказва нещо, като застана Pending Edit. Pending Edit. Какво пък искаш да редактираш? Сега Git Status. Любимият ми тул казва CSN Get Delete Me Model Phones. Я да видим сега с другия тул, с графичния тул, дали ще видим този change. Еми ето го, Phone CS, както виждате. Тук мога да кажа нещо като коментар. Аз ще кажа added
phone.cs. Сега мога да къмитна от тук всичките или от тук, мога да кажа така, git add всичките. Така, ядем се git status. В зелено е вече, new file беше добавен. Changes, stage changes, виждате, това се промени. И сега от тук мога да кажа git commit minus m и ще кажа за този commit аре, аз тръгна да го пиша в графичния интерфейс, пък се отказах. Phone.cs и вуаля! Виждате как графичният интерфейс отразява абсолютно всичко. Changes. Така. Branch Master. Commit. Actions. Commit All. Commit All. Commit Phone. Remotes. Виждаме тук, че се виждат и remotes. Това е интересно. И сега мога да кажа sync, ако искам от тук. Или git push origin master. Git push origin master. Git push origin master. Или от тук можех да кажа просто push. Added phones. Това е коментара на нещото, което се случва. Ето, изчезна пуша. Виждаме как като магия се синхронизира Graphical User Interface с конзолата git status. И your branch is up to date with origin master, nothing to commit, working directory clean. Perfect. Окей, еми, това беше всичко, което исках да демонстрирам с този проект. Сега ще го унищожа най-безмилостно. За да унищожим този проект, който току-що създадохме, идваме в Settings. Копираме му името, влизаме в Danger зоната и казваме Delete this repository. Ами да, I understand the consequences. Delete this repository. Изтрихме това репозитори най-безмилостно. Така, да се върнем сега обратно тук към конекциите. Да направим някой друг активен. Айде, добре, запиши ги или не ги записвай, семия тая. Така. И аз сега да видим кой е активният. Ами, вече можем да изтрием това репозитори. Триенето на репозиторито всъщност какво прави? На практика това, което прави, изтрива папката, скритата папка .git remove. Изтрихме го всъщност от Graphic User Interface в момента. Ако искам да изтрия репозиторито, мога да дойда тук и да кажа delete и край. Вече не се следи от git. Заедно с, разбира се, и другите файлове, които остават като garbage, ако ги забравим. Така. И както виждаме, сега в момента този проект вече го няма. Аз най-безмилостно ще го изтрия и от файловата си система. Казвам delete, get delete me и try again. Какво? Да, нещо има отворено някъде. Да, ето тук. Exit. Я да пробваме отново сега. Delete. И вуаля, файла беше махнат. Сега, ние започнахме с вас един проект, който се нарича CSNORM EDD. Ами, хайде сега с него да направим същото, което направихме с нашия тестов проект. Сега ще го отворим в Visual Studio-то. Не мислиш така ще да отваряш друго Visual Studio, ама разбира се, че така ще направиш. Аз все пак ще го отворя от тук. Projects and Solutions. Надявам се поне да съм в подходящата папка. Ами да, тук съм. Open. Вуаля, отворихме го. Отиваме в Solution Explorer. Добавяме го по вече известният начин. Add Solution. To Source Control. Ето ги катинарчетата, появиха се, значи всичко е както трябва. Ако отидем на Team Explorer, ще видим CRM ORM EDD. Така, CSN ORM EDD. Отивам си сега тук в Git.
и създавам ново репозитори, което сега вече ще внимавам, защото това е истинското CSN ORM EDD. Ще го наречем Educational Project for my students или можехме да го наречем и Test Project със същия успех Educational Project. Educational Project. Хайде, така ще го оставим само, защото може пък никой да не го гледа. CSN ORM EDD. Така, създаваме репозиторито. И вуаля, това е нещото, което трябва да добавим. Origin и можем, разбира се, да го направим и директно от конзолата. Аз пък сега ще взема да го направя от конзолата. Ще кажа Open Command Prompt. Така, намираме се тук, където трябва. Пействаме командите. Get remote at origin. Я да поразгледаме преди това, да видим какво имаме. Я в сетингите, Repository Settings. Ето, нямаме никакво Remote Repository, Стоян Черешаров и разни ми ти други такива неща. Changes, няма. There are no unsafe changes. Master. Бранчове. Master имаме само като бранч. Sync. Ще ни каже, че за сега няма Remote Repository и ще ни помогне евентуално. Аз обаче не се възползвах от неговите услуги. И сега, айде на Setting, защото там ще настъпят някои промени. Сега като кликна, като натисна Enter, сега ще видим как ще се добави едно, би трябвало да се добави едно Remote Repository. CSN, git remote at origin, git remote minus v, нещо не го виждам добавено, но може би след малко, ако апдейтна, ще се получи. Git status, branch master, nothing to remote. Еми тук не отговори много бързо. Изобщо дали ще отговори ми е интересно. В settings, repository settings. Сети се най-сетне. Значи тук апдейта. Трябваше след като рефрешна да се случат нещата. Се съм свикнал да си записвам и заради това излиза това. И така казва ни къде се намира това нещо. Репозиторито готово. Еми сега ще изпълня и отново следващата команда, която ни препоръчват. Това е git push. Иначе синхронизацията може да се осъществи и от sync. Аз предпочитам все пак конзолата sync и тук ще ни каже, ами свързан си вече с едно remote, искаш ли да пъблишнеш? Ами аз ще го направя само че от конзолата. Това, което правя е аналог на Graphic User Interface. Git push minus u origin master. Git push и сега това ще се промени съответно. Така, готови сме. Git status. Your branch is up to date with Origin Master. Казва, че с далечното репозитори сме up to date. Я да рефрешнем сега, за да се убедим, че всичко е където трябва. Вуаля! Конзолната Date Access Model Services. Ще добавим и readme файл, после ще го фечна и отново. Readme файл. Ви трябва да помисля малко повече, но за сега ще добавя един readme файл, Educational Project, просто ще кажем commit new file и вуаля. SHA fingerprint, аз не обърнах внимание, но би трябвало да се е променил, тъй като на практика се добави нова ревизия. Сега аз това нещо ще взема да го пулна. Така, Стоян Черешаров, той добави файлчето readme, което се появи току-що в директорията. Сега, я да видим какво се случва в нашото репозитори. Git status. Your branch is up to date with Origin Master. Отново да погледнем тук. Я да видим чейнджовете. Няма никакви промени, както виждаме. Няма никакъв проблем. Remote Origin също се появи. Тук виждаме го и него. Така, сега това, което ще направя аз е да добавя тагове, тъй като искам
състоянието на моя проект във вида, в който е в момента, тази моментална снимка, да се запази. Тази снимка на файловата система да се запази. А за това и ще копирам тези команди тук, само че ще си ги подготвя предварително, защото преди малко имаше Enter и беше изпълнена директно командата. Getag minus 001, бих могъл да пиша Alpha. Patching, readme, MD, etc. Даже ще го оставя и така, не. Дали да го оставим така? И ще допълним още нещо. Ще кажем. Console app created with the basic core. Окей, console app created basic или dummy console. Basic, ще го нарека basic. Basic console application created with the basic core. Така ще кръстим тази версия. После ще направим следващия патч, който ще бъде, да кажем, патч 002. Така, major, minor, patch. Patch номер 1, patching readme.md, basic console app create with the basic core. И сега ще кажем git push minus minus tax. Аз за всеки случай, понеже тия команди не ги използвам много често, специално тези, да, ще копна, и за да няма инфекции, и ще го пейст на това нещо. Пейст. Так, макар че няма кой знае какво да се обърка, но все пак. И сега, след като обади, че всичко е направено както трябва, ще погледнем отново git status. Всичко е както трябва. Хайде сега да дойдем в нашия git, нашото git репозитори. И преди да сме рефрешнали, ето вижте таговете. Няма тагове. Branches, tags. Сега ще се появи първият таг, който направихме 001. И така, master, tags, вуаля. Версия 001. Ами, това е всичко, което исках да покажа. Отново, един шорт рекап и приключваме. Значи, казахме, че всъщност всеки проект може да бъде добавен към Source Control Management система, за да се следят промените и да можем да работим съвместно с други хора. Добавянето ставаше като кликнем на Solution и това вече го няма. Този меню елемент вече го няма. Auto Source Control Management система. Ако имате, разбира се, някоя Source Control Management система, можете да използвате график юзер интерфейса към Git на Visual Studio. Тук казахме, че този интерфейс от тази страна тук, който се вижда, е всъщност един графичен врапър на всичко, което иначе можете да си направите и от конзолата. Аз имам Git и тук, не знам дали показах, имам си го. И като отделно инсталирана апликация, всъщност, когато правих някои от апдейтите на Visual Studio, ми апдейтна и Git-а, който бях инсталирал още преди да съществува Visual Studio на този компютър, защото аз непрекъснато го използвам. Git Bash, ето го и Bash-а на Git как изглежда, и конзола, нищо особено. Само че сега ще ми го отвори в някакъв друг фолдър. Git status, тук няма репозитори, затова ми казва, че ще го питам добре Present Working Directory, казва ми C User Stoian, виждате ли, той прилича повече на Linux, този Bash, докато Windows-кия, който отворих от тук, прилича повече на Windows, то всъщност Git си има и друг такъв интерфейс, това е интересното, Git CMD, ето го, това се отваря, Git status. Това всъщност се отваря, когато кликна тук с десен бутон Exit. Така, това е което направихме. Можете да добавите съществуващо репозитори към този графичен интерфейс, можете да създадете ново репозитори, можете да клонирате някои от репозиторитата.
Да го изтриете репозиторито от тук не означава, че го изтривате от файловата система. То продължава да съществува, просто го изтривате от графичния интерфейс. Когато някой от Git репозиторите е активно, то е почернено и когато кликнете на къщичката, можете да осъществите основните действия Change, Branch, Sync и Settings. Тук някои от неща можете да правите, солюшени, но може да добавяте нови солюшени, да отваряте някакви солюшени и такива неща. След това на GitHub, който е социалната мрежа на девелоперите, отиваме, създаваме си от тук едно ново репозитори, получаваме командите, които трябва да изпълним, за да свържем съществуващото си във Visual Studio или на нашата файлова система, на нашия компютър, да свържем нашето репозитори с далечното репозитори, което обикновено се нарича Origin, а първият бранч обикновено се нарича Master. След като изпълнихме тези команди, ето тук някъде по-нагоре, аз ще се опитам да ги върна. Git status, git remote add, ето ги командите, git remote add, даже ще взема да ги маркирам, дали ще успея така. Ами да, успявам. Git remote add и след това push minus u origin master. Даже ще ги поставя тук в mindmap-а, за да ги имаме всичките, не само тези с таговете. Така, git add origin. Така, и другата команда беше git push. Git minus u push origin master. И това са командите, които са необходими, за да качим нещата, които ние сме направили на Git. Сега този компютър дори да се повреди или нещо да се случи, аз не съм загубил моя проект. И накрая, някои от ревизиите, понеже всеки commit може да има име, нарича се също така и ревизия, всяка от ревизиите може да има някакво име, а не просто само някакъв такъв ключ и някаква забележка. Тази ревизия я добавихме с add tags. Казахме, че това е ревизия номер 001 или версия на софтуера 001 и опитваме се да използваме семантичният вержнинг. Това е всичко, което исках да си поговорим. Благодаря ви.